Здравейте от мен, Цветан Радушев, в урок номер 4 от курса от 0 до успех за начинаещи, първата му част. Можете да дадете на пауза, за да видите съдържанието на този урок. Какви са нужните неща, за да потръгнат магазините ви успешно? Освен, че трябва да имате ефективна продажба в началото, трябва да имате и някакъв начален капитал, с който да си пуснете стоките на загуба. Ето тук показвам. Всички продукти, които се продават в този нов акаунт, са на около 1-2 долара загуба. Абсолютно всички. Предния път някой беше написал, че че не може да се продава на загуба. Всъщност това е един вид инвестиция. Ето защо искам да разгледаме тази точка още в самото начало. Ако някой си мисли, че още на първата продажба в eBay ще започне да печели пари, то той е в голяма заблуда. Тъй като всяко нещо иска инвестиция. Разликата между тук, този бизнес и друг бизнес е, че инвестицията е малка. Така работи eBay в началото. Отнема време да ви класира обявите, да имате рейтинг. Тук съм активирал Seller Hub, за да ви покажа. Най-после вече имаме Seller Hub, тъй като акаунта не е толкова нов. За да можете да отидете в листинга и да станете топ rated seller, трябва да имате някаква история. История на продажбите. В момента този акаунт няма почти никакви продажби, освен първата фиктивна. И както виждаме, няма рейтинг за продавача. В Tasks трябва да виждате задачите, които трябва да извършите през деня. Ето тук имам съобщение от моята фиктивна продажба, на което трябва да се отговори. Изключително важно е да се отговаря на клиентите, защото eBay го отчита. Има такъв алгоритъм. Ще му отговоря с благодаря в случая. Естествено, зависи от въпроса, който е задал самия клиент. Отговаряйте thank you, you're welcome, когато не знаете какво друго да напишете. Съществува така... Има и доста спам съобщения от eBay. Естествено е задължително да ги прочетете, поне да ги отворите, дори да са рекламни. Наскоро си купих нещо по погрешка на грешен адрес, исках да го откажа след 2 минути, но така и не се случи, защото продавача не ми отговаряше, свързах се 5 дни по-късно с сапорта, но те също не можаха да ми помогнат. По ново правило, минали една седмица нямате право да оставите негативен, което е добре за продавачите. Но от гледна точка на клиента никак не е добре, след като дори негативен не може да се оставя. След като поръчах още веднъж същото, вече направили на адрес и прежалих парите, които загубих, продавача ми върна съобщение, че е изпратил и двата пакета на моят адрес, което от друга страна ме затрудни, защото аз имах нужда от един продукт, а получих 2 продукта. И така. Задължително, когато някой си купи стока от вас, дори да твърди, че живее на друг адрес, вие му изпращате стоката на адреса от поръчката. Никога не я пращате на различен адрес от този на поръчката. Няма значение какво ви казва клиентът. Ако той толкова много настоява, връщате му парите, сменя се адреса и поръчва на новия адрес. Това ще ви го покажа как се случва сега. Натискате тук в Orders и давате Cancel Order. След избиране опцията Cancel Order, избирате причината, поради която канцелирате. Винаги, за да нямате дефект, трябва да натиснете, че клиента е поискал това от вас или че адреса му не е достъпен. В никакъв случай не казвате, че е out of stock. Защото ако имате дефекти, ще спрете да продавате. Ако клиента не ви е помолил да откажете поръчката, е поръчал на адрес, на който искате да бъдете доставена поръчката, трябва да му съобщите, че ако не ви отговори до 24 часа, ще му върнете парите. И той да е поръча отново. Всички пари връщате от eBay, а не от PayPal. Избирате Buyer Asks to Cancel Order, ако клиентът иска да върнете парите. Или
адреса, че не е достъпен, ако клиента не ви отговаря до 24 часа. Ако клиента откаже вашата поръчка, но вие вече сте я поръчали от Amazon, можете да се пробвате да откажете поръчката директно от Amazon, но не дейте да казвате ни да връщате пари на клиента, докато това не се случи, защото не е гарантирано. Зависи кой изпраща поръчката. Ако Amazon го прави, по принцип се случват нещата, но ако продуктът е от трети продавач, който го праща лично, вероятността да бъде отказана не е много голяма. Amazon трябва да се свърже с продавача и до 24 часа ще разберете дали можете да откажете тази поръчка. Пак казвам, не връщате пари, докато Amazon не ви върнат парите. Ако започнете да продавате много, eBay ще ви сложи холд на парите за 45 дена. Обикновено слагат 20%, понякога 10 или 15%. Така, как да използвате Make Down Manager? Влизате в My eBay Selling. В предното видео говорихме за опцията Маркетинг. Искам да ви покажа опцията Make Down Sell. От падащото меню на опцията Make Down избираме Promoted Listings. Обяви на промоция. Там ще видите неща, които сте ги пуснали с някакво намаление. Избирате Accept, разбира се, за да се съгласите да използвате този инструмент. Вляво избираме Make Down Sell. Горе вдясно след избирането на Create Promotion можете да разгледате какви опции има. Те са няколко. Ще обсъдим тези опции в някои от следващите видеа. Например, с Shipping Discount можете да направите промоция, свързана с доставката. Ако купят 2 или повече продукта, да им дадете процент отстъпка от доставката или от самата цена на продукта. С Order Discount правите промоция. Ето виждате каква. Тук има много варианти, разгледайте ги. Но за тях ще поговорим в следващата лекция. Тук, например, задаваме, ако клиентът купи нещо за $50, че ще му направим, да кажем, 5 или 10 долара отстъпка. Ще оставя да се разгледате останалите опции сами, тъй като са изключително много и е лесно да се ориентирате. eBay е направен доста user-friendly. Make Down Manager ви позволява да пускате промоции 20% или 10% от самата крайна цена на продукта. SM Pro е много силен в това да, ако го настроите правилно, да не ви връща продуктите на стандартната цена. Всички останали софтуери, когато ви направите Make Down промоция, ще ви качат обратно цената на продукта. Софтуера, ако го настроите правилно, няма да ви променя цената. Говоря за SM Pro, конкретно SM Pro. Как се прави промоция? Влизате в Make Down Manager, пускате 10% да кажем, креатвате промоцията отгоре в десния ъгъл. Сега самия Make Down Manager ще ви задраска цената на продукта от $100 на 90 да кажем. Това ако пуснете 10 долара промоция. Като софтуера, ако е в граница, няма да ви променя цената. В случай, че сте с друг репрайсър и пуснете тази опция за 10% отстъпка в случая, той ще ви върне цената на стандартната. Така, ако натиснете 20 до 20%, SM Pro ще ви държи винаги конкретно 20%, но това не ви го препоръчвам. Поради тази причина, много от хората, които използват софтуер, не използват Make Down Manager, което означава, че това е голям плюс за вас, ако използвате SM Pro, тъй като ще можете да пускате продукти на промоция и вашите клиенти ще получават известия, ако лачват продукта. Така, добре е да използвате няколко комбинации от промоции. Можете едновременно да пуснете 10% на продуктите си, може да пуснете допълнителни 5% за покупка на 2 или повече продукта. Вие решавате как да си направите точно промоцията на продуктите. Можете да експериментирате. Много от нещата вървят добре, стига да имате трафик, стига да имате лачери в акаунта.
Особено ако купувате продуктите от Walmart, там има промоция, при която ако купувате продукт над $35, доставката ви е безплатна. Но ако стоката, която закупувате е под $35, ще платите $6 за доставка. Така, например, при промоция 50% отстъпка или друга промоция, вие ще спечелите от цената за самата доставка. Ако купите два продукта по $20, вие ще спечелите $6, можете да дадете 3 от тях на клиента си. Сега ще ви покажа и пример. Ето тая тенджера е $15 и доставката е $6. Но ако купим две тенджери, доставката е безплатна и $6 за доставка ще са ви чиста печалба. Ако двата продукта, които купуваме са $40 и направим 10% отстъпка в eBay, когато ги продаваме, реално ще спечелим $2 от общата покупка. Допълнително за нас, а клиента ще се чувства добре, той ще е мотивиран да ги купи. Можем също така да продаваме и бъндъл. Например, клиент купува 4 стола, които са от един и същи вид. Или търси батерия за телефон и ние му даваме, освен външната батерия, му даваме в допълнение и кабел. Ако продавате и двете заедно, това се води бъндъл. SM Pro има такава опция да добавяте два продукта към един. Вижте тук така. Ето. Сега може да добавим два амазонски към един eBay-ски продукт и да ги свържим. SM Pro изчислява общата цена на двата добавени продукта и цената за доставка. Ако единия струва $20, а другия 30, то ще го сметне като $50 и ще образува крайната цена в eBay на базата на тези $50 като обща цена на продуктите. Като цяло бъндъла е много рядко използван и ако решите да го използвате, можете да печелите много добри пари от него. Аз лично го използвам в моите магазини. Като комбинирате сходни продукти, от които клиентите имат нужда, трябва да проучите какви стоки точно се търсят в комплект. Да речем палатка с 2 стола за риба, върица с месена и стръв, телевизор с DVD. Така, нека да поговорим малко за калкулацията на самите цени на продуктите, тъй като не съм убеден, че ще можете да се справите за момента. SM Pro има такъв профит калкулатор инструмент, който съвсем лесно ви позволява да калкулирате вашата чиста печалба. Сега ще ви покажа точно как се случват нещата. Ако цената в Amazon, например, е $50, искате да продавате продукта с 5% печалба. Ако сте задали правилно формулите и настройките в SM Pro, софтуера ви ги изчислява. Това зависи от вас. Трябва да внимавате като правите формулите. Някои продукти в Amazon, имайте в предвид, имат такси, други нямат, така че не можете на 100% да го сметнете. Все пак това е търговия и тая стока я купувате след като я продадете. Но това ще го разгледам след малко. Нека да отворим сега Amazon. Внимавайте дали сте попълнили zip кода. В противен случай, ако той не е попълнен, може да не ви изкарва Prime продуктите. Сложете просто в горния ляв ъгъл някакъв zip код, който е американски. Трябва да сте... Ето тук. Така. Трябва да сте активирали trial периода на Prime, за да може да го използвате. И трябва да сте добавили дебитна карта, която е валидна. Внимавайте с имената на акаунта, те трябва да съвпадат с имената на дебитната карта и адреса. И вече избирате Start Your 30 Days Trial. Има вариант за активиране и на 6-месечен trial. Това е студентски Prime. Обяснил съм го как се случва в групата и в блога ми съвсем. Открито е за всички. Нещо много важно, когато отидете в настройките на акаунта си в Amazon и кликнете върху Prime, в ляво ще видите опцията End Trial. Правете това
веднага след като го активирате, за да остане активен, но да не забравите, за да не ви чарджи. Кликвате върху него веднага, тъй като след това може да забравите. Аз редовно забравях преди и постоянно ме чарджаше и то с месеци. Избирате Cancel My Benefits, след това Continue to Cancel и Cancel Membership. И въпреки това, Prime ви ще остане активен до изтичане на периода, който вече сте активирал. Това е моят съвет към вас относно студентския Prime. В същия студентски Prime не може да се използва в Англия. Студентски Prime може да се използва само в Щатите. В Англия може да използвате едномесечен Prime. Получавате и 2 аудиокниги към Prime. Ако някой е запален по аудиокнигите, може да ги използва или да ги подари на някой. Така, нека да разгледаме малко продукти. Например, тези слушалки, които са в този акаунт, тъй като този акаунт е с стандартен абонамент. Така. Вижте сега. Давам пазаруване по категория, отварям слушалките. Най-горе, най-вляво излизат най-продаваните слушалки по подразбиране. Имайте в предвид, че ако селър е Amazon, ще се плащат sales такси, освен ако не сте с Tax Exempt програма, за която ще говорим в следващите видеа, които са за напреднали, от частта за напреднали, тъй като това е вече за хора, които имат фирми в Щатите. Например, този продукт се продава от PatoZone на най-ниска цена и под цената му се вижда колко е таксата. Така. Има и доставка. Много често в Amazon можете да попаднете на продукти, които нямат такси. Така ставате конкурентен с всички останали на пазара, дори и с тези, които имат фирми. Съветвам ви, когато търсите продукти, макар че ще ви отнеме доста повече време, да търсите продукти без такси, като по този начин печалбата ви ще бъде много по-голяма. Поне за начало, докато развивате вашите магазини, това е най-доброто и най-адекватното решение. Във всяка категория има продукти, които са Warehouse Deals. Може би вече сте ги срещали. Ако не сте, можете да ги използвате. Много често продуктите са първи и под тях пише, че ще пристигнат в оригиналната опаковка. Но тя може да бъде повредена. Говоря за продуктите Used Like New. Това означава, че продуктът е чисто нов, но има някакъв дефект в опаковката. Може би някой го е купил и го е отказал. Може да използвате такива продукти, за да продавате с по-голяма надценка. При такива продукти понякога стигам чиста печалба $20-30. Просто защото някой не го е получил, Amazon го продава с $20 под стандартната цена. Избягвайте да листвате продукти, които хората биха закупили за подарък, като например чаши, блендери и други такива, които са Used Like New или с повредена опаковка, тъй като може да имате проблеми с клиентите после. И листвайте продукти, които са инструменти за дома, за офиса, за градината. За тях няма да има значение дали чука е дошъл с повредена хартиена опаковка. По този начин можете да се увеличите доста печалбите, тъй като в началото никой не продава ефективно в eBay. Новите профили тръгват много рязко, но ако знае човек как да ги подкара. Така, и използвайте тези трикове. Също така няма да имате и процент отстъпка от PayPal, което ще ви спъва допълнително. Защото вие сте неконкурентни. Едно, че плащате такса в Amazon, едно, че таксата в PayPal ви е по-висока. Общо взето, като един нов търговец имате 1000 разхода, а прихода ви е малък. Като нямате и опит, нещата стават доста по-сложни. Ето защо в началото е важно да започнете да продавате дори на загуба, само за да натрупате рейтинг и да завъртите всичко това. Да дойдете до момента, в който PayPal да ви смъкнат таксата, имате достатъчно рейтинг в акаунта и почват да се продават всички стоки, които пускате. Трябва да вдигнете лимита на акаунта, за който, ако имате някакви въпроси, можете да пишете в групата. Става с телефонно обаждане. В Англия става дори с лайв чат.
Ето сега ще се обадим на eBay, за да демонстрирам как се качват лимити на акаунт. Преди това искам да отговоря на въпроса, има ли значение на кой етап се регистрира Amazon акаунт. Няма абсолютно никакво значение. Само запомнете, че не трябва да се пускат два прайма едновременно, защото могат да ви блокират акаунтите. Тоест не правите два акаунта в Amazon, да пускате прайми на двата едновременно. Когато имате продажби в eBay, можете да се регистрирате Amazon акаунт след продажбата. Не е задължително да го правите предварително. Какво се прави по време на разговор с eBay? Това е много важно, както казах. Първо, трябва да знаете имената, с които сте регистрирани в eBay. Второ, да знаете адреса, с който сте направили акаунта. Трето, да се знаете телефонния номер, който сте посочил в акаунта. Четвърто, zip кода, освен адреса. Те винаги питат за zip код. Имейл адрес. Освен това, могат да попитат относно вдигане на акаунта. Могат да питат за юзернейм и за някакъв друг вид информация, която в момента не се сеща. Питат много рядко. В най-лошия случай ще се обадите отново. От eBay могат да ви попитат какви са продуктите, които искате да пускате за в бъдеще в самият магазин. Обикновено най-добрият вариант е да кажете, че ще продавате неща за вкъщи. Категорията е Home and Garden. Също така можете да кажете, че искате да продавате книги, все неща, които са безопасни. В никакъв случай електроника или скъпи продукти. Много е важно и никакви забранени брандове. Забранените брандове са Versace, Armani, Hermes, брандове като Ray-Ban. Можете да разгледате кои продукти са продаваеми на началната страница на Amazon. Ако се колебаете какво да им кажете, кажете им за неща, които се продават често. Ако ви попитат дали продуктите са ваши, отговорете, че са и че ги имате в склад на Amazon. Склад в Америка. Fulfilled by Amazon. Това са продукти, които Amazon ги изпраща специално за вас. Така те знаят, че стоката, която използвате, е проверена от Amazon и скоростта, с която клиента ще получи стоката, е доста висока. Така ще ви имат доверие. И можете да кажете, че планирате да пуснете продукти според американските празници. Например, ако Хелуин наближава, може да кажете, да, аз планирам да пусна продукти за Хелуин или за Деня на благодарността. След разговора поискайте референтен номер на обаждането. Референтният номер е един доста дълъг номер, който, ако случайно забравят да ви дигнат лимита, може да използвате в следващ разговор и да кажете, ами аз вече се обаждах, говорих с Customer Support и те ми дадаха този номер. Записвайте си датата на обаждането, освен референтния номер, за да може за в бъдеще, ако се наложи да върнат разговора. eBay има тая опция, само че много малко от продавачите я знаят и я използват адекватно. При грешка можете да се обадите на eBay с този референтен номер, да кажете датата и номера, те да върнат целия разговор и да отворите диспут. Много пъти се е случвало да ми оправят нещата. Да кажем, казват, ще ви изтрим негативния, после затварят и нищо не се случва. И за да не обяснявам ситуацията много, просто звъня, казвам номера на обаждането и те го свършват. Обаждането в eBay става от менюто Help and Contact. Освен стандартния номер, може да използвате номера, който ви дадах в един от предишните уроци. Той е специален. Той е вътрешен в щатите, никъде не е написан. Не съм го намирал по форумите, даде ми го един човек, който работи в eBay и там отговарят много по-бързо, отколкото на този стандартен номер, защото е много по-малко използван. Иначе ви свързва с същия отдел, същите филипинци, пакистанци, хора, които са аутсорснати от чужбина и много често не знаят точно какво се случва. Това е номер, който го има
само хора, които работят с темата. Нямам идея защо и как точно се случват нещата, но работи. Така, след като си приготвите цялата информация, можете да се обадите в eBay. За тези, които не знаят английски, пак вметвам, че в Англия има лайв чат. Така, ето го и текстовия файл. Сега ще ви покажа и търсене на продукти без софтуер. Да вметна, че все пак ако имате някакъв проблем с езика на ретик и го използвате, винаги можете да потърсите помощ, като пишете на саппорта. Те имат доста добър саппорт. Имат лайв чат, имат имейл. Аз не работя с език, така че не мога да ви помогна, ако има някакъв проблем, освен да пиша на собственика, който е доста заед и може и да не ми отговори близките няколко дни. С това използвайте саппорта. Сега обаче ще направим търсене на продукти без език на ръка. Това е много, много добре да го знаете, тъй като ще намерите продукти, които другите не ги търсят в момента. Хората свикнаха с софтуера. Така, ето го лайв чата. Може да си изберете с кого да си пишете. Или да изпратите просто съобщения. Нека се върнем сега на търсенето на продукти. Влизате в някаква категория, например електроника. По категория е най-лесният вариант за намиране на продукти. След като си изберете конкретната категория и подкатегория, ви излизат най-проданите продукти отгоре. Тъй като това е нов акаунт, не бих препоръчал да се започва с електроника, но нека кажем, че търсим чисто хипотетично. Просто ви показвам. Вече ви казах да използвате Home and Garden и неща, които са често купувани за вкъщи. Например, кабели или категория Videos. Така, не дейте да продавате неща с авторски права, тъй като казах Videos. Добре е да внимавате, като предлагате неща, които може да имат авторски права, за да не ви спрат с Verobrand. Verobrand, като напишете в Google Verobrand Table, ще ви излязат всичките забранени такива. Или поне повечето. Така. Ето един продукт в избраната от нас категория. Връщам се назад. Нека да разгледаме какво излиза. Избираме Lowest Price and Shipping. Избираме, че се намираме в Щатите. Много от хората го пропускат. Пишем произволен zip код в Америка. След време ще забележите, че знаете няколко наизуст минимум. Избираме после Best Match, за да почнем да търсим. Вече сме в Америка и виждаме всичко, което би видял един американец, отваряйки тази категория. Вляво избирате US Only и по този начин ще се показват само продавачи, които са локализирани в Щатите. Именно продавачи, които ние търсим, които дропшипват. Така, ето ги най-продаваните продукти в тази категория. Те излизат най-отгоре. Цъкаме View List. На мен лично ми е по-удобно да търся по този начин, когато са в лист. Когато върнем на Lowest Price плюс Shipping, тук отдясно има възможност да се настроим и да виждаме самите продавачи от Settings. Сега ще отворя първите листинги, за да ви покажа как се търсят продукти. Дясно можете да видите продавача и неговите фидбеци,
на колко процента е. Като цъкнете на самия продавач, може да видите статистиката и този има 289 фидбека за последните 30 дни, което означава, че прави около 720 продажби. Другия вариант е, намирате си продукт, който се продава. Например, ето това устройство. Копирате му заглавието и го търсите в търсачката на eBay с copy-paste. Така ще се покажат всички продавачи, които продават конкретния продукт. Да. Ще видите на колко различни цени се предлага. Конкретно този има прекалено много фидбеци и е невъзможно за нов акаунт да се конкурира с него, тъй като ще има доста ниски такси и той ще продава на много добра печалба, а вие на голяма загуба, ако пуснете на по-ниска цена от него. Когато видите продавач над 1500 фидбека, е по-добре да не вземате продукти от него, тъй като цените са много ниски, през една стотинка и вие няма как да се конкурирате с него. По-голямата част от случаите те продават на много малка надценка, която за вас е голяма загуба, пък за него той върти голям оборот и печели от него, от оборота. Това е като да се опитате да построите лавка до Kaufland или до Метро. И просто няма как да оцелеете, защото в Метро, в Kaufland, в голямата верига цената винаги ще е по-ниска, там има огромен поток от хора, голям избор и няма просто как да се случи. Така, това е един от моите продаваеми продукти. Виждате, че има продавач от 100 до 600 фидбека, продавайки тази камерка, която е добър продукт, бих казал, за старт. Отнема време, особено ако не сте го правили. Така. Можете да видите фидбеците на продавача и по този начин да се ориентирате дали този конкретен продавач продава успешно. Ето, в случая този е с 13 фидбек, аз не бих взел някакви продукти от него, дори и да изглеждат окей. И така, без софтуер можете лесно да подберете вашите продукти. Стига да седнете и да отделите достатъчно време, да обикаляте всички продукти в eBay, където и да продавате, и в Amazon, и в OLX, ако щете, ще трябва да правите това. Това е част от търговията. Ако харесате някой продаваем продукт, отново можете да копирате заглавието му, да го потърсите в търсачката на eBay, така ще ви излязат още продавачи. Ако те не са скрили номера на покупката на самия продукт, ще можете да ги използвате и да намерите продуктите. Ако пък са го скрили, ще трябва да отидете в Sell on Items, да видите какво продава магазина и отново, докато не намерите много продукти, които да продавате. Пожелавам ви го. И така ще виждате още и още продавачи, които продават дадения продукт. Вижте, някои се слагат Best Match, Best Seller, там някакви си логота по самите картинки. Те се сърдят, ако им откраднете картинките, все едно сте им откраднали стоката. Имайте го предвид това нещо. Но нищо не могат да ви направят, тъй като тия картинки 30 дена и така нататък и бестселър са просто картинки. eBay ги беше забранил, после ги позволи, в момента са позволени. Не мисля, че продавате повече, като пишете такива флагчета по стоките си. Хубаво е да намерите продавачи, които продават активно, да се създадете таблица, в която да записвате продуктите, които сте намерили. Ако даден продавач има 10-15 фидбека за месец в акаунта си, това означава, че той не се грижи добре за магазина си. Препоръчително е да търсите продавачи, които имат поне 100-200 фидбека, но да имат общо под 1000, което означава, че те са нови. Вие може да им бъдете конкуренти, в същото време нямат огромен оборот и не са им паднали таксите и можете да влезете на пазара с техните продукти.
Може да се разработвате и сами продукти, но това е доста по-сложничко и трудно, затова няма да ви го преподавам в тази част на курса. Този продавач в случая има прекалено много фидбеци и както казах вече не е добре да се вземат продукти от него, особено ако сте с 0 фидбек, т.е. с 300-400 хиляди фидбека. Като цяло това са методите за намиране на продукти без помощта на софтуер. Този метод се казва Spider метод. Той върви и с софтуер, и без софтуер, по продукт или по продавач. Търсите продукти. Когато си харесате, просто си го записвате и може да го лиснете с листъра.